Днес ще ви представя една рецепта за кето пица с карфиол и без брашно. За целта вземаме един карфиол, махаме му листата, и след това го измиваме добре. Начупваме малки парчета и слагаме около 150 грама в блендер. Смиламе за няколко секунди. И след това прехвърляме карфиола в купа. Добавяме едно яйце и разбъркваме добре до получаването на хомогенна смес. След това си вземаме една тавичка и слагаме хартия за печене. Намазваме я добре с зехтин. И след това изсипваме сместа и я разстиламе равномерно. Печем в предварително загрята фурна на 200 градуса за около 15 минути. Докато изчакваме блата да се запече, настъргваме около 80 грама кашкавал. Изваждаме готовия блат и намазваме с лютеница. Добавяме резени бекон или друг вид колбас по ваш избор. И отгоре поръсваме с кашкавал. Връщаме във фурната за около 5-6 минутки, докато се запече кашкавала. Изваждаме от фурната и се наслаждаваме на тази невероятно вкусна кето пица от карфиол.